салона на Нугабес посещавам вече цели 4 години. Резултатите, които съм получила от това посещение, са много големи. Редовното ходене идване тук на масажорския салон, ползването на уредите с турманиева керамика са ми помогнали много. Същевременно този масажорски салон е и дистрибуторен магазин. Той, което съм разбрала, че имам полза, съм се го взела, макар и не много лесно, и за вкъщи. Вкъщи имам 2 килима, малък и голям, които ги ползваме с мъжа ми едновременно. Той е един и аз другия, сменяме ги. За мъжа ми мога да кажа, че е с сменена колянна става, а здравия крак, впрочем, не здравия ми, крака, който не е опериран, го спасихме с уредите на Нугабес. За мене мога да кажа, че имах остеопороза, която мислех, че тази остеопороза не се лекува. Обаче аз вече я нямам с редовното ползване на уредите, най-вече на второто сърце. Последно, което мога да кажа, стелките, които съм ползвала, имах паднал свод. Стелки съм ползвала медицински, купени от аптеките, няколко вида. Обаче тия, които взимах от дистрибуторния магазин на Нугабес, ми помогнаха страшно много. Това бучене, което го имах в стъпалата на краката, вече го нямам. Това мога да кажа.